пипа. Не. Никой няма право да пипа. Който е движение. Който не. Така, главният съдия идва до мене. Една минута даваме някой да тръгне. Ако не тръгне, влизат механиците за 3 минути. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край! Кой ще затръгне? Какво става? Дори да може. Ма трябва един да продължи. Така, са стана интересно. Така, това не се беше случило. Един трябва да продължи. Господин главен съдия, какво правиме? Значи, обясните на хората, защото на мен ми е неудобно. Трябва на тебе ти е неудобно, защото колите трябва да си имат екип, който да може да ги съживява в тия 2 минути. Следователно, давам неограничено време, за да може някоя кола да тръгне. Която първа механиците свършат работа и тръгне, е победител. Окей, значи това времето е неограничено. Трябва да има една кола, която да направи 1 метър. Не повече, само да тръгне. Ела така. Цели поизпети единствената жена, хубава превара. Никой не помага. Самичка. Добре, как се казваш? Злати! Аплодисменти за Злати! Какво е според тебе на колата? Щупи полоска! Ти си жена, която знае какво е полоска! Аплодисменти за Злати! Супер! Да! Какво? Въобще не пирам, само пишете ми там. Само пискате. Така. Изключа запали! Това е прогрес. Така. Какво ще стане? Машината на времето. Москвиче, щом запали, може и да тръгне. Чупало да работи. Евентуално. Не знам, но той пали газ, не пали газ. Не го запали. Скочи. Ако се живиха, защо може да завърти вече? Ай. Аз не москвича да продължи, повече не знам. Айде, тръгна. Айде, тръгнам до край, айде. Той е половита, той. Айде, ето, чакай. Оле, бе! И така! Хеликоптера, Сега, полуметър. да видим какво се случва там. Не, той няма живец в тази кола. Но не може да изфорсира тръгнете. Не може да тръгне само с капака. Тръгна. Дайте му малко бутигове. Така, сега всички да напуснат арената. Кой, такова, оженихме се. Това е положението. Сега, открояваме последните 10 секунди за тази сесия. Браво! Обрасти! Среди посвети! Саша Филарус! Браво! Казахте, че с трите нещата стават. Браво!
руската. И излизате навънка. Така, с това тази сесия приключва. Москвич се класира. Всички други могат да бъдат изнесени. Товарача да изкара машините, които не са в движение. И продължаваме с трети кръг, последния преди финала. Много ми е гадно, като гледам как се отнася с тия колективи. Като свърши и третия, да ходим там да капнем. Ма нещо да не. А те къде е квота на Джокера? А тата? Тата е... Да, гледай къде ето е жокера. Това му е месеца на жокера. Вчера се е създавал. Това коза мъка. Джокера още е жив.